Шпаргатиме у Шуругери. У Шуругери е удар с завъртане. Тука. Къде да започне? Завъртаме тялото с гръб към противника. Завъртаме с гръб към противника. За да си улесним този етап, може да направим лека стъпка с левия крак надясно. Лека стъпка с обърната пета посока към целта. Завъртаме се с гръб. Това е. От тук трябва да виждаме с периферното зрение, трябва да виждаме целта. Следващия етап. Дигаме коляното, прибираме петата, бутаме към него. В този момент стараем тялото да не пада нататък, тъй като ще губим баланс в тази посока, а да стои сравнително изправено и от тук целиме. За да не удариме слабините на партньора, в последния момент кодилото трябва да се обърне хоризонтално или водораво. Защото ако го оставим надолу, ще удариме най-вероятно в слабините партньора, с който тренираме. Ако го работите на улицата, естествено може и така да го ударим. Пак да преговорим. Обръщаме с гръб, виждаме през рамото целта, дигаме, удряме назад. Не се завъртаме по тази ос. Не, от тук. Завъртаме с гръб. С гръб и от тук къч удряме. Както обещах, някакво е специфични блока да покажем този удар. Ти ще удриш. Заставя аз обратен гард, защото той е обратен гард. Първия, най-често срещаната защита е бягане назад. Вижда се удара, дава възможност, може да избягаме назад, но съответно и тя ни дава най-малко възможности за контратак. Друг вариант е, влизаме навътре и леко на, в случая на дясно, при обратен гард, че е наляво. Хоп, избягваме от удара. Следващ вариант. Хоп, хващаме момента, ако успеем да хванем момента, го спираме с майки. Може да бъде в задника, може да бъде, зависи ако изнася коляното, може да бъде в задната част, в бедрото. Ако не успеем, подлагаме лактите тук да бъдем. Естествено, това е най-лошия вариант, може би, който може да блокираме, защото този удар е силен и дори през лактите, ако влезе, може да нанесе поражение. Така, достатъчно има и други варианти, няма да ги разучаваме всички. А още един момент при Ушуругерито е момента с дистанцията. Това, което говорим, той трябва да се бие някъде тук. Ако тръгнете да правите удара от далечна дистанция, което най-изкушаващо, той се вижда. Той отреща го вижда, дава крачка назад и бяга удара. Правете го след серия с ръцете. Работиме серия с ръцете, караме го да дигне тук с едно круше лакътя и вкарваме отдолу Ушуругерито. Или пък финт. Финтираме с лява ръка и тогава тръгваме за Ушуругерито. Има варианти дори както тази близки бой. Работиме близък бой и от тук. Може би с лек подскок, за да може да стигнем, когато сме близо. С лек подскок, за да го направим. Варианта, когато тръгват да ви бягат назад. Тръгвате за Ушуругери и те тръгват да изнасят назад дистанция, да бягат. Просто пронесете тялото към него. В момента, в който завъртите, от тук пронесете тялото към него. Така ще постигнете, ако естествено не бяга много. Коли ви е видял прекалено рано, да избягам. В този случай, когато направи само крачка назад, вие ще го стигнете. Така. Това беше за Ушуругери. Айде да направим малко по-трудния удар. Ушурумаваши. Ушурумаваши вече е различен удар, той е инерционен удар. Колкото и за начинаещи такива, които не са го работили, да приличат двата удара Ушуругери и Ушурумаваши. Те са коренно различни по динамика. Сега пече ще ви покажа Ушурумавашата. Ушурумавашата. Чакай да спирам. Завъртаме, отпускаме и пак последния момент, както при ура малашето, има едно пляс с крака. Както при ура малашето, е това пляс с крака. Айде.
Аз няма да ви го показвам, за да не се смеем всички. Значи... Този удар, за разлика от Шуро Герито, иска да стяга. Няма как. Иска да сте добре разтегнати, за да го направим. Иначе... Като мен. Да, е сега една обаче, ще го видите. Той е почти като мен го работи. Мой град, значи мой се смея. Трябва да видят как ще го направят. Начинаеш ти как ще го направят напред, нали? Готови ли?